И какво става, хора? Аз съм Машингън и днес сме в Lich PvP. Това е скайпа на Owner, The First 63, да. И сървъра е PvP Res. Влизайте, играйте. Skype ще бъде в описанието. Да преминем към арта. Чакай. Така, първи арт Enchant. Това е енчанта. Тук има енвили. Да, и цялата е майче не спална. Да, не спална е. Да, така. След това е End. Не, БГ съм. Това е Enda, мисля, че е PvP, но не съм сигурен. Така, след това е Event. Евенти има, мисля, че ще се съберат над 10 човека. Его да. Да, е Work Event и тук има честове. Абе да, то се също ако във всички сервери честове и чука. Free. Free ви дава такова. Само епълки. Тоест, това да стакнете епълки. Да, его. Да. И тук има. Добре дошли на малко free. Така, след това Food. Чай само да видим нещо. Мислих пак да пусна музика, но днес съм по-добре. И да, тук скачате и си фармите живота. После е Jail. А там като сте хак или като простите, като не спазвате правилата, ви карвате тук и ще еба майката в няколко дена, защото нито може да играете, нито нищо. Така. След това е PvP. PvP е от днес направил майката. Направил го е Мезо Гак. Соряк, учи търкълника. И да скочвам да го разгледам, ако искате. Не да разнам. Така, тук имате две страни, от които може да скачвате. Тук имате две гъбки, на които също може да скачвате като кули. Тук долу имате басейнчета, дезен. Тук имате, т.е. в уния двата ъгъла имате две като помещения по два енергетите, тук може да се препите семените. И да, така, след това е Shop. Харабия ли бе? Що ми лагва на гъс? Да, сетя ми се. И да, между другото в сервера си пиша вид 01. Не знам, просто ме кеф ще скина. Ще ви отзад в сервера. Нали бе? Да, кеф ми. Така, тук е първия шоп, тук може да купувате работи. Да, забележете колко са ефтини леговете. Една за 20. Оп. Ай, зареждай по-бързо. Съжалявам, но май ще кихна. Ако кихна, ще паузирам клипа. И да, ето тук горе може да се купувате други работи. И впрочем... И да. Още по... Да, извинете, отново съм тук. И да, тук може да се купувате други работи. Така, след това е SMS. Какво ще кажа по-мани? От евентите сега ще има нови сигурно. Да съм видял, бе. Да, ето ги е това.
VIP за 30 дни, 24 дава ви това. Греди и килъра ви дават офсет, меч, ендър чест, 3 лега, лък. Да, стрели, кур. Той всъщност има най-добрите команди. Така, след това е и следния Survival. Защото може да пиша много, защото съм нагъл. И дай му светен чат. И това е Survival след чертата е PvP. Да, натам се ходи към мен, да. Фак! Да, защото съм тъп майна. Добре хора, това беше от мен. Очаквайте скоро нови клипове. В Razer не може пак да снимам PvP. В Enderboga ще видим. Аз бях Machine, вие бяхте вие. Да, до скоро.